Нощен ястреб, нощен ястреб. Има ли шарани, има ли шарани? Горяща гугутка, горяща гугутка. Посвам тук разни монтажи, още нямам тип. Сега риба хвана ли? Откакто Васим е дошъл, нещо много ме пресира и нещо моя риболов приключи. Ами не, защото това риболов е свързан с моята и аз също ловя риба. И така. Къде ще ходим, Ани? За риба. Ти там почти се виждаш, нали? Не много. И ето, че тръгваме на кое? На ежегодното ни пътешествие за... Риба! Така, сега планът е отиваме на язовир Бистрица, в село Безден, при Ванката. Отиваме с голямата ми дъщеря Ани да направим един двудневен трип, защото това ни е... Да. Добре. Там ще дойде и Васим, с който не съм се виждал и не сме ловили риба от известно време, защото лятото беше много динамично. И там имаме да правим разни планове за разни трипове. Така че действаме напред, да се видим какво правят бистришките шарански тигри и stay tuned. Сега отиваме Ани да се обадим, че сме пристигнали, защото така е редно. И после отиваме на сектора. Танти, къде? Ами готови сме. Бивака е разпънат. Детското столче. Аз минах няколко срещи. И сме готови да видим какво ще се получи.
Скандално. Себе. Сега погледни към мен. Добре. Ай сега, виж какво правим. Снимай към мен. Ама с камерата. Към мен. Към теб. Точно така. И сега го пускаме. Му казваме чао. Чао. Ей. Много яко, още една риба. Да, забираме много риби. Събираме много риби. Какво ще направим сега? Ела тук до мене. Зад рибката. Ще я хвърлим. Айде, ела с тази рокляна Елза. И какво правим? Хвърляме я. Пускаме я. Пускаме я. Яко. Спокойно. Скандално. Така, какво имаме тук? Нашата купичка. Хоп, готово. Сладкото поп-попче. Но този лакомник е скъсал на някой. Не мога да разбера. Който е ловил тук с такова флуро. И това ти е скъсал печага. Ха-ха! Ето го. Хоп. Ето го един малък, златен. Един голям златен шаран. Пускаме ли го, Ани? Не за дълго. Тук сме от няма и 24 часа. Вечерта беше спокойна, наспахме се. Вчера имах 1-2 удара, но варици бяха малко по-навътре. Днеска ги изкарах с 5 до 7 метра и смятай колко голяма разлика има. Или просто рибите са влезли, нямам идея. Но имам около 10 удара от сутринта. Все хубави риби, като сключим един малък бръмбазък около 3 кг. Всички други риби са 8, 9, 10, 11 кг, нещо такова. Много яко. Така че, Васимка, чакам те за бургери и маршмелоу, че тая дама съм ми обещала да й правим маршмелоу от вечера. И така, за сега от нас толкова, да живеят розовите поп-апи. Айде!
5 minutes later. А това няма, само какво правиш, тата? Не. Като дойде Васим, ще му дадем ли да си избере един поп-ап? Да. Дай да помогна малко с багажче. Дай с нещо ти. Ти с леките неща ще помогнеш. Няма да вземеш. Няма да ходиш да вземеш леглото. Не, тук съм добре. Факт. Искаш ли аз да нося нещо от тия неща? Това е всичкия багаж. Само леглото трябва да си довлача. Защото всички ми багаж всъщност са натоварен в ремаркето, че ние в Сърбия тръгваме в сряда тръгваме за Сърбия на състезание. И така, това са ми нещата за свободен риболов. Даже се чуда, Не е лошо. ако успея да направя 2-3 бързи риби, дали изобщо да спа. Не, ще спа, отивам да си донеса. Бургер и маршмело, след това Отивам да преценяваш. си донеса леглото и маршмело са за малката сладкани. Оставам се. Поп-ап и да си избера. Да си избереш поп-апи. Някак си много добре се мачват с твоите кроксове. Добре, само че аз ще избера някакъв розов тогава. Добре, чакай, така ще направя. Ето този поп-ап ще сложа. Ти си знаеш. О, аз знам какъв е този поп-ап. И си от нашите. 26 с 20 единица двойно. Какво правиш? Знаеш ли тази песен? Да, знам я. Знам я цялата. Знаеш ли цялата песен? Паце. Don't you wanna baby? Хубавото на Кайзен кепа, знаеш ли какво е? Чифува. Че няма нужда от пловка. Не, влезе бе. Уоу! Делфин. Оправай се ли? Ужас. Чакай да те изяде. Чакай да видиш как ще те изяде Амура. Амура ще те изяде. Те викаме делфин. Няма бе, Ани, той е вързан. Виж го, че е вързан. О, виж го какъв е дълъг бе. Дълъг, голям Амур. Васимка. И другата ли влезе? Да. Май трябва да помагам. Така, има хаос. Двоен рън. Оставих моята втората, за да направя нещо тук. Така. Абе, защо си остави рибата? Отивай да си вадиш рибата бързо. Абе, идвам. Отгоре и дясно. Тате, може ли сега да махна камерата?
че аз искам да съм вътре при вас. Как се казва? Гошо. Гошо? Рибата Гошо. Не. Шаран, не искаш да дойдеш тук при мен да се снимаме. Искам да му пипна опашка. Ето пипнем опашка. Вода? Къде? Тук. Къде? Вътре в това. Не. Сухо. Тук до мене да се штракнем една снимка. Да кръстихте Гошо. Гошо, чакай да те Риба Гошо си тръгна двете Гошо. Риба Гошо си тръгна, да. Ей, сега тая ръка. Ела си ти тук. Оп. Готово. Браво на тебе. Малко тежко. Чакай да се снимам с тебе. Стях да я изпусна. Стях да я изпусна. Али. Да, Али. Чакай. Тя сте хареса, Ани. Тя май се ме чака. Май е разбрала, че я харесвам. И май е разбрала какво име съм и дала, колко е сладичко. Харесваме. Снима, браво. Браво, Ани. Кажи сега чао. Чао. Нощен ястреб. Има ли шарани? Горяща гугутка. Ползвам тук разни монтажи, още нямам пик. Сега риба хвана ли? Откакто Васим е дошъл, нещо много ме пресира и нещо моя риболов приключи. Ами не, защото това риболов е свързан с моят и аз също ловя риба. Риба много ме хареса и така се ме чакаше мене. Имам толкова много спомени за третото. Чакай, за малко една минута. Хайде, хващай и ти, без да я дигаш. Хайде, хващай и ти. Гледай към камерата, татко. Хайде, дадем, че към камерата гледай. Е там, виж камерата е там. Hello! Сладкищите. Добре, искаш да кажем какво стана ли? Не. Ядях бургер. Бях с гръб за моя защита. А ние си обсъждаме къде ще ходим на БГ3 тази година. И много не ни пукаше за рибата. Еми, не я чувахме. Ванка няма такова нещо, пукане за рибите. Пукани за всички риби, навсякъде, не само за наванката рибите. За да не излиза така, че се мазниме на ванката. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Но ванката е много печална. Ванка, да си продължиме. Тук му обсъждахме как на БГ3 пак трябва да дойдем тук и да си го направим истинска касапница. След което да се преместим на едно друго място, където също ни върви на убийство. А преди това да дойдем от едно друго място, където също много ни вързва в годините назад. Така че тази година БГ3 може да се окаже много интересен. А го планираме за кога, Ванка? Септември месец. Септември месец. Така че, който иска да ни срещне някъде по пътищата, септември месец е момента, в който ще тръгнем на път с синия бус. Буса на море от любов.
Така. Това е Каракуда. един дебел, безденски тучмак. Взимаше най-безнаказано, докато ние си говорихме и си правихме планове за до година. Много ми хареса как се създава Ама челник. брат, аз съм с това гледам. Аз съм с два челника. Единия, другия. Чакай сега. Чакай, ще се приведа във вид. Така, единия нямаше ток, другия беше твоя. Ти си имаш светлина. Така, продължаваме наново. Взимаше безнаказано, докато ние си правихме планове за едния БГ трип. Отиде до другия край на язовира, до фургона, върнахме си го през кафето и сега спокойно можем да си го заснемем и след това да си го пуснем и така. Други въпроси имаш ли? Нямам. Ще се опитаме да си хванем един голям тази вечер, обещавам ти. Айде. Айде. Койче също работи. Койче също работи, ама аз искам някой голям от тук. Койчета съм хващал не малко, обаче знам, че тук има... На състезание сме хващали 12-13 безумно много, знам, че има големи риби. 15-16 до 20. И просто са супер трудни за хващане, защото преобладават този калибър и големите трудно могат да се вредят. Сега ще пробвам без толкова много храна, с малко по-едра стръв, да видим дали няма да имаме късмет да хванем някой. Стой бе! От по-хубавите големи екземпляри. Сиреч, отсяваме си рибите. Хубав, Доста, да. не спрям. Пръщи. Аз трябва да се поправям далече. Нямам какво да добавя доцент Пантелеев. Ти? Добре. Аз имам да оправя монтаж. Добре, и аз Ще имам да се бия с един голям камък. Да. Да действа. Малко трябва да тръгваме, така че с този рън ви казвам чао и до нови срещи!